аз като лидер на ДПС съм отговорен само пред хората на ДПС. Кой се опитал да бачи, господин Новен? Това е минутка. Това е спазване на устава на ДПС. ДПС се управлява от своя председател. Има ли разрив в отношенията между вас и господин Доган? В личен план – не. В партиен план – аз ще изпълня волята на хората. Взехте ли партията от Ахмед Доган? Взехте ли ДПС от Ахмед Доган? Разцепихте ли го, господин Пеевски? Вижте, аз съм председател на ДПС. Господин Пеевски, колко души от парламентарната група ще подкрепят кабинета днес? Колеги, ДПС трябва да изпълни волята на своите избиратели. Нашите избиратели са ни пратили тук да имаме правителство. А ако нямаме правителство с първия, втори или с третия мандат, ние подаряваме на Путин България и на всякакви спасители. Благодаря ви.